Моля Александър Бояклиев да дойде при мен. Следва демонстрация на Айкидо клуб Имеон.
Следва демонстрация на Айкидо клуб Айки Будо, град Букурещ. Главен инструктор сенсей Николай Ников, четвърти дан.
I would like to thank you very much to Zarko Sensei. Много искам да благодаря на Зарко Сенсей for the opportunity to demonstrate in this. за възможността да демонстрирам на това прекрасно събитие. Thank you very much. Благодаря много. Следва демонстрация на Сенсей Георги Зарков, Академия по бойни изкуства Шинги Тайчи.
Моля да се за по-високи хора. Добър вечер. Първо искам да ви благодаря, че на този празник днеска, Архангелов ден, намерихте време и желание да дойдете да уважите паметта на тези двама хора, които не са вече сред нас. Искам да благодаря на тези, които имат празник имен ден, честито, да сте живи и здрави и носете с гордост името си, независимо на кой от седемте архангела. Със сигурност, поради този Архангел ден, но се повече празнува като ден на Свети Архангел Михаил, не знам защо, може би защото е началник на всички, цялото воинство архангелско. Душепазец, душеземец, този, който взима душата, когато един човек се занима от материалния свят, в който живее. Със сигурност, в този момент тези двамата са тук сред нас. Бъдете сигурни в това. Всички ние сме допринесли с нашето желание, с нашето уважение към тях, те да бъдат тук с нас. Нематериално. Искам да благодаря на културното аташе на посолството на Япония в България, че удостои това културно спортно събитие, в което са организирали спортен клуб Чола Николай Сашо и техния председател Владко Велклиев. Благодаря за това, което направихме и което правят вече 6 години подред. След като Ивайло Драганов се помина от този свят, отиде на по-хубаво место. Аз съм малко между двамата, защото Георги Иванов сенсей е мой учител, а Ивайло Драганов беше мой ученик. Сега и той е мой учител, защото на това място само отива по-различни хора. Тук оставяме тия, които се мъчи днес да постигнем просветление. В този случай сега и двамата са ми учители, но на време беше така. Не знам какво да ви демонстрирам. И каквото и да ви демонстрирам, това ще е моето разбиране за екидо и моите умения, които вие ще наблюдавате за екидо. Но това няма да е екидо. Цяло и съвършено такова, каквото да преподава Уеши Сенсей. Ние може само да интерпретираме, да възпроизвеждаме нещата по начин, по който ги разбираме, но аз не бих твърдял за мен лично, че това ще е цялостно съвършено екидо. Опитваме се да го направим такова. Затова всичко, което се показва сега, от най-малките до най-големите, от по-младите до по-възрастните, аз мисля, че това беше достатъчно, за да изпъквам аз по някакъв начин тук, сега с някакви заключителни демонстрации. Всички се самосъвършенстваме ежедневно и трябва да продължаваме да го правим. За разлика от това, искам да ви прочета нещо, което е добре забравено, старо нещо. Няма да ви отричавам дълго, няма да ви чета цялата книга, бъдете сигурни. Накратко. Днес айкидо трениращите по цял свят вкусват плодовете на посвещението на живота на един човек. В началото едно болнаво момченце, Уеши Морихей, израства силен и дълбоко религиозен човек, който посвещава цялото си време на айкидо. Той започва да тренира различни бойни изкуства, за да заягне и след това открива по какъв начин да живее по-пълноценно, по-полезно, отколкото само да се занимава с самото бойно изкуство. По време на своята младост
Уешива учи в две различни училища, където се справят завидно добре за времето, за което живее. Неговото образование го кара да отвори магазин за канцеларски и училищни материали в Токио, модерното Едо. От друга страна той става учител по джиу-джитсу и неговите дълбоки социални ангажименти са огромна част от времето и усилията му. Той участва в многобройни местни дейности на местно ниво. След известно време на размисъл, той трябва да остави работата си в Токио заради поледуване. Имал проблеми с сърцето на 18 годишна възраст. И да се върне в своето родно градче Танабе, каквото и да значи това за нас, провинцията някъде. След като се възстановява, се жени за приятелка от своето детство, Хацу Итокава. Животът на Уешива Морихей е труден и пълен с преживяване, напълнен с емоции. Често е болен и смъртта на баща му голям удар за него. В същото време, когато баща му почива, 7 месеца или 8, не знам точно колко, така пишат, почиват и двата му сина. Първоначално той има 3 деца, преди да се роди Кишомара Уешива. Има 3 деца, една дъщеря и 2 момчета. Едното почива на 3 години, другото почива на 1 година и половина. И двете почиват. И това веднага след стреса, който преживява, когато почива баща му, това става в рамките на 1 година, 12 месеца. Показва голямо влияние върху неговото развитие по-нататък в бойните изкуства и това, което прави. Той размишлява много време преди да реши да се посвети на религията. В същото време, още преди да баща му да почине, той знаейки, че баща му е болен, преди да се пребере при него в Танабе, той се среща с един човек, който се занимава с религията Омото Кю. И този човек му е връзката с Онисабуре Дегочи. Смятайки и чувайки за чудесата, които прави Онисабуре Дегочи, той отива при него с цел да по някакъв начин да помогне на своя баща. Въпреки всичко не успява и месец след това баща му умира преди той да го е видял. Просто ще ви кажа за какво ви казвам всички тия работи, ако не сте се сетили вече. С цялото семейство, преди да почина двете му деца, 3 деца и жена му, Хацу, след като почива баща му, заминават за Аяде, там където е храма на религиозната Шинто организация. Ние наричаме секта на организация, защото секта в западния свят се разбира погрешно. И отива да живее там с цел да подобри своя начин на живота. Там той продължава да усъвършенства своите строги религиозни вярвания и да преподава на монасите и на тия, които ще имат в сектата и в градчето, където са, селцето, джиу-джитсу. С времето той изменя много от техниките и ги усъвършенства. И това по-късно се нарича екип. Малко ще разберете защо. Неговите членове също умират, това го казахме. Но следващата година Господ го възнаграждава и се ражда 4-то му дете, 3-ти му син, Кишомара Уешива. Заедно с неговата съпруга преживява факта, че в действителност те срещат смъртта на една религиозна експедиция в Монголия. Той пътува с Дегочи, Монголия, там среща смъртта, арестуват ги. Това има огромен ефект върху неговото преподаване и тренировки. Те остават много значителни за развитието на айкидо, откакто той забелязва, че може да предвижда, колкото и имагинерно да ви звучи това, атаката на противника и да я предотвратява. Това просто, но все още тежко чувство го кара да стигне до основите на айкидо. Разпространението на айкидо е бързо и все още продължава. Уешива Морихей
Започва да преподава на малко хора. Обучава важни личности, така наречени, които работят като в полицията, политици за времето си и бизнесмени. Слуха за това бойно изкуство се разпространява и скоро го посещават хора от цяла Япония. И както виждате, днес айкидо се практикува от различни хора по целия свят. През цялото това време той има много премеждия. Едно от тях е, че е бил предизвикан в един спор, са имали, никой не е бил свидетел, но така се казва, бил предизвикан от един офицер от морския флот на империята, тогава имперския морски флот. Между Япония сега империя, защото имат император, аз не знае как се обърна, но Япония каза само на империя, по принцип, няма че е само един остров. Защото има император, значи империя. И на това предизвикателство да не е с катана, просто с дървен меч, бокен, такъв като гледате на демонстрацията тук. Този изкусен фехтовач, признат в цяла Япония, може би не е бил най-добрият, но е бил един от добрите. И трябва да го атакува и така да решат спора помежду си, какъвто и да е бил той. Кой е по-добър или кой е по-добро било, кой е умение и така нататък, не знае. След като завършва спора завършва като опонента му не е могъл да докосне да се дърви меч, дали да го разсича, да го подложда и така нататък, не могъл да го докосне и спора завършва. Се стига до следното, което Морихей, сега ще направя цитат, преведено от японски на английски, от английски на български. Внезапно духът и тялото ми обхванаха целия свят. И ми се стори, че разбирам дори езика на птиците. Чуроликащи наоколо, близо до себе си долових божественото присъствие и една мисъл изпълни съзнанието ми, а тя е: в основата на бойните изкуства е Божията любов. Духът на обич и закрила за всичко живо. Изпитах чувството, че цялата земя е мой дом, че слънцето и звездите ми принадлежат. Освободих се от всякакви желания, не само за високо обществено положение, слава и богатство, но и от това да бъда непобедим в единоборствата. Разбрах едно: истинското бойно изкуство не трябва да има нищо общо с грубата физическа сила, още по-малко с каквито и да са смъртоносни оръжия, водещи целия свят към унищожение. Имайте на предвид, че той е преживял две войни, в Монголия, в Японската война, Първата и Втората световна война, която завършва, знаете как, с две атомни бомби. То е, за да приемаш духа на Вселената, истинското бойно изкуство. Да пазиш мира, да позволиш на всичко в природата да расте и да се развива. Да се занимаваш с Будо. Значи да черпиш от Божията любов, която произвежда, обработва и предпазва правилно всичко, която я възприемаш и използваш в собствените си ум и тяло.